След като гледах биткоин конференцията на жил с Джак Дорси, Илон Мъск и Кати Лут, вече съм надъхан за биткоин. Официално вече държа биткоин, казва Баста Раймс. Който Баста Раймс явно е тапанар, явно е глупак, явно е бълък. Защото, за разлика от X1, той не знае, че биткоина ще падне на 12 000. Така че да го купиш на 32 000. Ти тъп ли си? Три пъти повече биткоини можеш да купиш, като падне на 12 000. Нали? Мисъл, елементарен лоцане, нали знаете? Мисъл, за какво да купуваш биткоин на 32 000, като можеш да купиш на 12 000 след месец? Нали? Няма никаква логика някой да купува биткоини днеска. По-добре, чакай да падне 12 000 и тогава ще купиш. Другия вариант е на 102 000 и тогава ще купиш. Та Баста Раймс е от тъпите хора, които купуват биткоини са на високото. Та. И той каза, започвам да гледам Ethereum в момента, започвам да го проучвам. И Грег, най-троския акаунт, поздравление, господин Раймс. Също така, Dogecoin е една много добра криптовалута, която да я поручите. Има сладки кучета и забавни мемета. Дан Хелт му пляска. What about us? И така нататък. Та шегата на страна, наистина, все повече celebrities, нали? Просто celebrities, не знам, що в главата ми тази дума съм чул много повече пъти, отколкото публична личност или известна личност. Та celebrities в щатите все повече таковат. Започват да навлизат в крипто. Защото разбират, те не са толкова... Мисъл, нали, видяхме Мила Кунис как говори, да те не са някакви финансови експерти, криптоексперти, не знам с какво, но трябва да си луд или са затворени очи, или да живееш в пещера, за да не разбираш, че инфлацията идва. Да идва инфлацията, хората разбират, че е счупена системата, и започват все повече и повече да се интересуват къмто криптовалутите като решение на този проблем.